Здравейте, аз съм Ванеса и ще ви покажа моята нова колекция Monster High. Вижте я първо цялата. Това е Рошел. Тя има и крила. Ето ги. Това е Франки с къса коса. Това е Спектра. Духа. Ау! Това е Аби с Бански. Вижте косата, особено долу синьо, лилаво, розово. Това е Торалей. Ето и го и сладкото зъбче. Това е Джаки Лора. Това пак е Аби. Пак има същите цветове отдолу. Ето я. Това е Лагуна Бу. Това е Оперета с ролери. Ето, въртат и се. Това е Франки, приготвила се за рождение на Дракулаура. Това е Венус, от тази страна няма също така направено, но е така се прави. Това е Клео. Това е Франки, вижте бутушите. Как ли стъпва в тях? Това е Гуля, прави така. Тя слугува тази Гуля на тази Клео. Това е Франки с дългата коса. Това е Клаудин. Това е Джастин. И това беше колекцията ми Monster High. Вижте ги по-отблизо, с какви обувки са. Сега ще ви покажа куклата ми Monster High, където ще я отвориме. Също ще ви кажа пак имената на куклите. Рошел, Франки, Спектра, Аби, Торалей, Дракулаура, Аби, Лагуна, Оперета, Франки, Венус, Клео, Франки, Гуля, Франки, Клаудин, Джастин. Сега ще ви покажа куклата, която ще я отворим. Тя пак е Оперета. Това е Оперета, но с дрехи с роли. Нека да ви покажа и ето я. Виждате ли това? Тук са с роли, да. Сега ще отворим Оперета от кутията й. Само минути да извадя, за да има и тук. Туда! Сега ще я отворим. Ето я. И сега ще я отвориме.
Ето, извадихме я. Ето го. Ето и е книжката. Ето е оперета отпред. Тук пише на английски. Ето сега ще покажа къде пише на български. Ето тук пише на български. Възрастта. Операта е на 16 години. Други са на 1000, на 500, на няколко. Ето е на 16 години. Сега да махнем лепенците. Та-да. Това е това. Ето го. Това му е настойката пак. Ето. Ето как изглежда стойката на оперета. Тук пише отдолу Monster. Сега вижте и чантичката. Това е и китара, и чанта. Ето пъте му слагат неща. Вижте това как е направено интересно. Слага се и така. Гребена. Ето го гребенчето. И сега паячето да го отвориме. Малко е трудничко. Ето го паячето ми ще държи гребенче и се реше. То е безобидно и като го сложи, например, на главата си, то дружелюбно и докато слуша музика или си тънаника, се реше. Вижте каква прическа рокерска. Сега да отворим оперета. Първо да махнем отзад тези на главата. Така, ето главата я отворихме тук. Отворихме едната ръка. Сега да отворим и другата. Малко странно. Но ето и другата отворихме. Вижте каква такава гривна има. Много е красива оперета. Упаковката не трябва. Ето я оперета. Вижте колко е красива. Бретонът е много странно направен. Вижте, на едната обица е 6, на другата 5. Ето това, където се захваща коланчето, е на Monster черепчето, ако го виждате. Коланите се на защото тя обича да свири. Черепче.